Видяха те в бунтовническия комитет. За каква служба? Възложиха ми да обнадеждявам цяла България. Здравейте на всички брати и сестри българи. Или най-малкото на уния, които сте загрижени за майка България. Клипа смятах да го правя, за да кажа и аз, да доосветля нещата, които се случват с БАП в Велинград. Но в един момент там има много хора, които обясняват и всеки един, който е любопитен и любознателен, би могъл да го такова, да си набави необходимите знания в тази посока. Аз ще си карам нещо, което съм решил, че няма кой друг да ви го направи, по начина, по който аз ще го направя. Така че ще се върна пак на балканската поема от Пеню Пенев. Казах ви, автора изглежда е друг. И пак си тръгваме от началото. С морала да започнем, братя. Морал е тук. Моралът тук си е морал. Но всичко плоти на разврата. Мафията краде без жал. Защото тук няма никакъв морал. Та, много показателно, надявам се, че моята интерпретация няма да предизвика чак толкова автора, който и да е той, да е жив и здрав. Това ми беше едно любимо словосъчетание, тая поема на Пеню Пенев, тъй като словореда, думите, които се използваха, бяха в изключителна синхроничност и разтапех се от удоволствие по начина, по който автора ползва думите. Тя в един момент продължава по някакъв начин, който в днешно време с лека интерпретация от мен надявам се да ви хареса. И да започнем тази поема. С терор, насилие и кражба на поена. Героят вече е пред вас. Представям ви го просто аз. Това е Бойко, Шиши и всички като тях. Балкански син, здрав як. Едва ли друг ще се намери такъв герой, такъв юнак. Една ли вечер е надебвал българите той? Един и двама ли е прикарвал? Те нямат чет, те нямат брой. А падне ли му слабичка, напада флангово и в тил. Приятели, по същество ще започна с нещо, което предполагах, че би трябвало да го има в България, тъй като войната в Украйна, капката приля от това, че украинците са имали 41 или 42 биолаборатории на територията на тяхната държава, плюс това, че са тероризирали руското население там от към територията на Русия, които са в североизточната част на Украйна. И накрая, но не на последно място, заради това, че са искали да влязат в НАТО. И затова им се случва сега това, което им се случва. Бират лешници от ракетите Орешник. Сергей Лавров, първият политик след Путин в Руската федерация, но с сан, осанка, можени, знаени и отговорност равен на Путин, заявява пред сесията на Народното събрание на Организацията на Обединените нации, че в България има 7 биолаборатории. И тъй като то не е някъде другаде, а е в България, а при нас се шири анархия
и безнаказаност, беззаконие. Въобще нищо, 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 хиляди, милиони, милиарди, трилиони пъти. Нищо, което да заслужава уважението на нас, българите, а и на сигурно огромна част от света, няма да пречи на който и да е нещастник, трансверзит и изрод, да направи някаква грешка, биля или по поръчка, както се случват нещата навсякъде другаде. Сега в случай в Велинград и по цяла България. Това е една от многото, но все пак дребна биля, която правят гербаджиите и Пеевски. И в този тон ще ви покажа какво съм написал, само че то идва обратно при вас. Но тук накрая вижте, навсякъде всичко пише няма, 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 няма. И за да не се чудите вие, аз ще ви прочета. Така. Като в България няма ред, мафията решава, гаранция няма. Съд, гаранция няма. Прокурор, няма. Митници, гаранция няма. Медицина, няма. Храни, няма. Води, няма. Ток, възможно е по-нататък да няма как върви. Но съм го писал, че няма. Защото някъде вече започват да са на режим на ток. Въпреки че бяхме държава, която изнасяхме в няколко държави. Постоянно, немедлено и безкомпромисно изнасяхме ток. Дълги години. Дълги години. Пътища. Последно време взеха да правят последните 1-2 години. Но из вътрешността под всякаква критика. Няма. Пътища няма. Въздух няма. Земеделието в последните години е подложено на безжалостен терор от природата и от изхвърлянето на горива от самолетите. За да кацне, много от вас не знаят. Самолета трябва да кацне с точно определено гориво. И ако е заредил, а те винаги зареждат в повече, за да може, ако се случи екстрена ситуация, да може той да кръжи до момента, в който евентуално има шанс и му се позволи да кацне. Но когато си кацат по график, това излишно гориво, керосин в случая ползват много често и в повечето пъти. Излишното гориво, което е 4, 5, 700 литра, тон, 2 или 3, се изхвърля във въздуха. И вие се чуете, що не ви става много често земеделската продукция. Въздух няма. Учение. В голяма част от България учението е сведено до минимум. Критично. Под всякаква критика. Докъде бях стигнал? Учение сведено до минимум. Наркотици. Само някой да реши да иска да опита да пробва, ще го заринат. Ще го попилеят. Съсипват ни децата. Младежите, защото нас старите не могат да излъжат. Наркотици има. Това е може би единственото нещо, което го има в моя списък, който той трябва да е сигурно двоен или троен, но сега толкова. Политици няма. Работа. Според вас има ли? И ако има, колко хора работят на нормална работа в нормални условия, нормално или добре заплатена и обезщетена? Мога да кажа, че няма. Работа няма. Военни няма. Къде са военните? Ако имаше военни, досега генералите трябваше да са обединили. Заедно с този президент Румен Радев. Защото много му стана. Вече 5 години или колко ни управлява. Военни няма.
И да ги има, само им плащам и заплатите там. Тренират, правят, струват. Сигурно има някакви отряди, които са за бързо реагирани, дето сигурно момчета са натренирани. Но всичко останало, като знам ние каква армия правихме по мое време и след мене и преди мене, това като да си гладен и да ти дадат чаша вода. Оставаш си гладен, почва да режи стомах. Няма. Армия няма. МВР няма. И не е имало. МВР има за мен, за вас, за крадците, мошенниците, трансверзитите и изорлите, които тероризират целия български народ. МВР няма. Избори. От доста време знаехме, но тази година разбрахме, че няма. Това не са избори. Това кражба на ограбване на нас българите. Няма значение мюсюлмани, будисти, християни или какви ли не. Животни. От 15, 17, 18 милиона овце, от 2-3 милиона говеда, сега са сведени до критичен минимум и искат да продължат да ги свеждат. Няма животни. Прасета, мрасета, пилита, кокошки. Зеленчук няма. Да попаднете някъде на качествен зеленчук, знаете, че някоя баба някъде продава и ходите и си отивате директно там, вие, които сте осъзнати. Всичките останалите влизат си по тези западните вериги, дето крадяли. То не, че крадяли, но това се е пладнишки грабеж, защото в един момент те заместват много магазинчета, които хората биха могли да се припитават и в този тон да опитат, нали, да предложат максимално качествена храна от качествени производители като мен. Не съм само аз, има и много други. Но вие като отидете в една магазинче и знаете, там салатката ще е вкусна, чушките ще са максимално добре отгледани, български, доматките, краставичките и така нататък. А като отидете в големите вериги, ходите и четете едно друго, има по 16 артикула и много често моите домати 100% не влизат в такива вериги. Моите домати влизат в частни магазини и хората там се знаят. Отива и си купува най-високо качество. Чисто произведено от най-висок клас. Вкусно. Зеленчук няма. И така нататък. И накрая, опитайки да мисля защо всичките тези работи ги няма, откъде идва цялата тази работа? Ще ви кажа, приятели. Защото народ няма. Народ няма. Има сбирщина. Има някои, които милеят, радият, други, които хаят, не хаят, трети, които са наркомани, четвърти, които са пияни, пети, които са... Вие си ги мислете. Но има и нещо, което има, братя и сестри българи. Ще се изненадате. Има нещо, което има. Накрая съм написал рая. Роби има. Имало. 500 години е имало. 45 години по време на Живков, дето всички го уриваваха и го оплачеха, с всичките му плюсови и минуси, но не бяхме рая. Да го знаете. Аз поне работил съм до изнемогване. Но нещата се създаваха от кълта. От кълта след Втората световна война в цялата държава. Нашите родители, деди. И аз участвах 10 на 12-15 години. Не знам. След 80. Аз още 80-та година почнах да работя, мисля, че беше. Влязах в школа за шофьори, върнах се, пак работих, докато да влеза в казармата 6 месеца. Излезнах от казармата, пак работих и не съм спирал до 89-та година, когато всичко стана анархия. Стана грамфон свири, майка плаче. И се създаде тая държава. Държавата България се създаде с пътища, с
институции, с болници, с учени хора, с спортисти. Най-силните мъжи на земята и най-хубавите грациозни жени на земята бяха българите. При Иван Абаджиев и при Нешка Робева. Някои от вас гледат там с страхопочитание, с върховно уважение, както и аз. Браво, миличка Нешке. Разплаквала си ма, миличка, да знаеш. От гордост си ма разплаквала. Ама та плюха, никадърници, нещастници, родиноизменници, продажници, предатели. Плювахата и тебе, Иван Абаджиев, отиди си човека е така, огнетен. Държиш здраво, моля се за теб да си здрава и да излизаш и ти да будиш духовете, миличка Нешке. Ако случайно гледаш филма ми, филмите някой близък, би могла, тя се интересува от Леля Ванга, аз пак ще го заявя, всички вие трябва да знаете. Аз съм последния, на който Леля Ванга гледала. Бог да прости тази свята жена. Това ми го каза Леля Витка. 4 месеца по-късно, след като бях при нея и бях последния, на който тя гледала. Леля Витка ми каза, помната, Леля, ти беше последния. Какъв последен бе, Леля Витка? Ти беше последен, Леля, на който тя гледа. И ма беше извикала да отида на погребението и на 8 ноември на Рангелов ден. Както и да, няма значение. Нешке, поклон, дълбок поклон, миличка, да си ни жива и здрава и дано повече хора да гледат и да следват пътя ти. Ти си достоен за уважение човек. Та не знам, приятели, докъде стига наглостта, явно безкрайна и безбрежна. Още не съм гледал политиката, тъй като от 7 часа съм се събудил 7:20, докато се разсъна да пия едно кафе и да си сглоба в главата и да опитам да подреда по някакъв начин разхвърлените ми мисли, понеже, пак ви казвам, нещата са от всякъде и всичко, човек и да иска да си подреди в главата по правилен начин нещата, много трудно, понякога, много трудно. Та съм разсеян, но в този тон нещата, които се случват в Велинград, се оказа, че ГЕРБ са намесени пак там. Нищо ново под небето. Отново пак отиваме до това махавет. Нищо ново под небето. Гербаджийския кмет с гербаджийския осъден шеф на МВР-то с гербаджийските братя Косеви искат да строят комплекс там. Тие хора, ако бяха морални, ако бяха честни и достойни, те, които ги изредих, дето явно нямат работа изобщо там измежду велинградчани, Косеви, шефа, кмета, заедно с цялата му клика там на те кметските наместници, ако бяха честни, достойни, мъдри хора, щеше да идат по късна доба, ако трябва, при човека да кажат: бай Георги, виж бе, брат, тук искаме да построим комплекси. Българите да дойдат да ликовити бани, да почиват, санаториуми да построим едно друго. Долината е много подходяща. Дай да видим, бе, човек, как ще направим, кое место ти харесва, да те овъзмездим и парички ще дадем, да си спокоен и да закараш стадото там. И ни дай тази земя, нали? Даже и малко повечко ще дадем. Да му предложат условия на човека, на които той да не може да откаже. Да го убедят вътре, в себе си, бай Георги и синовете му и внуците му, че постъпват правилно, въпреки че местото им е удобно. Но със сигурност има места, които са също толкова, някои от тях, възможно да са много по-удобни. Където те, бай Георги, и синовете му, и снахите му, и дъщери, и внуци, да се чувстват щастливи и горди, че са постъпили правилно. И за себе си, и за останалите от хората. Нищо от това не се случи. Защото Бойко, балкански син, здрав и як. Но то само здрав и як. То, освен да краде, нищо друго не може. Нищо.
бил аритач, даже не е бил най-добрия. Кака охранявал бати Бойко, кака охранявал Тодор Живков, не ме е ясно. При положение, че той не е бил най-добрия. Чувам там от неговия треньор. Та, приятели, за сега ще приключвам. Но накрая искам да завърша с думи на Ботев. Жив е той, жив е там на Балкана. Лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в здраве и в сила мъжка. Не плачи, майко. Не тъжи, че станах аз и Хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клета оставих за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай таз, мафиотска черна прокуда, дет назе млади пропъжда от бащино ни огнищи. И накрая, пак негови много силни думи. Пътят е страшен, но славен. Но стига ми тая награда, да каже нявга народа. Умря сиромахан за правда и за свобода. Да сте живи и здрави, братя българи. Всички вие будни, достойни, честни, работливи, които милеете за майка България. Всичко хубаво ви желая.